Баба не обича да стои сама. Баба обича гости. Ядене, пиене, неко сгодна женица, не стига само това, баце. Трябва и каймица, теленце, прасенце, кайма за милиони. Майко, бали и касятнеце косифоня. Бабе, корлъч, а? Ей, кайма работиш. Значи, къде хубаво кайма, всичко хубаво. Значи, кимочета, кюфтета, музикички, сърбички, всичко хубаво, така, когато кайма е хубаво. Вай. Ако с таква скайма ма храниш, бабка, ще бягам до животва. Браво, баба! Апни, браво! 60/40, 100% кайма от Браво. Дай сега баба да ми цунка. Майсала. Ай, набивай на кюфтета, бе.